Поляна. Имам впечатление, че улица Свети Иван Рилски, въобще в идеален център, фитата на травите не отговарят, непрекъснато се разкопава. Също, според мен, е много важно е да се изградят пречиствателни станции за водата в крайните квартали. Това са неща, които директно касаят Благоевград. По отношение на чистотата на въздуха, имам впечатление, че община Габрово, например, има една прекрасна инициатива. Те са въвели огромни уреди за чистотата на въздуха на няколко места в града и за една централна координираща лаборатория в общината. И са постигнали завиден успех в това отношение. Смятам, че имаме много паркови градини запуснати. Визирам Лобния дом. Визирам факта, че към парк Бачиново, където ежедневно се разхождат хиляди хора, защото това не остана всъщност. Лобния дом запустя напълно, няма даже изградени туалетни. Смятам, че общината не дава нищо на, или поне съвсем малко, за всяко новородено дете. Мисля, че помощите трябва да бъдат по-големи, тук каковото на във връзка с въпроса за раждаемостта. Смятам, че трябва да се акцентува върху това да се създадат и ремонтират създадените сега детски площадки. Мисля, че трябва да има фитнес, уреди на много места в града. Имаме проблеми също. Синята зона, според мен, трябва да се намали. Смятам, че е абсолютно губеща. Но за сметка на това предлагам да се изградят паркинги в началото на широкия център. Имам идея къде и как може да се направи това. Смятам, че по отношение на здравеопазването, за което до сега никоя медия не ме е питала, а ние имаме много общински здравни заведения, трябва да провеждаме един системен контрол, защото той е абсолютно занижен, имаме проблеми с общинските здравни заведения.